Супче. Къде му е вратата? И? Къде му е вратата? To the hell. Много подстрачи. Бошки, трябваше да снимаш с този с вас и с който Няма знам, няма си внимам. Чакай да ти кажеш, за да си бъде. За да си бъде по-спреса. По шоу ти направи като Джеймс. Тука на върхурата не спира далаверата. Путин се излява от сутрин до нощ. Изказа се неподготвен. Айсти, Living Colors, Ice Cube, Lennon, Купче и други. Един представител на... Какво бе? Точно тия вижда, че съм неподготвен, пардон, неподготвен. Как ми изтичат тия очила? Тия точно дека си са, защото имаш вижда, че не съм фотогеничен. Получаваме по международния обмен. Сега ще ви кажа един виц. Двама кура си въведе жените са. А той след мен е просакаха. Къде ще ми запише? Ще ме написаме. Песа. Значи казвам, много фамилия виц. Гледай сега вица. Друго. Двама кура си въведе и папа. Той след мен е просакаха. Слежда от кара. Вече съм била и падала чанта вода и те взела кучка да ми злече, чува се по време. Яс! И вида Байгарио около тата. Абе, те не знам ли си тука, ама това е муха, ще моя майка. В момента гледате програма Тренджа живеещи гласове, пардон, живеещи. Имам две тинейджери, които се прави на малки чери, тренджери, камерата и стиска черената лънчета и мисли, че е снима, пардон, че е снима. Нали казах също? Тоски... Имаш ли? Чакай. И сега трябва да вазички, нещо като вази, сега ще ги... Кое е важно, е? Не мога да ви обясня в момента. И друг, какво да ви кажа, освен че е този зад камерата и този пред камерата, може би просто друг. Но нищо. Фактът е, че... правиш добаш. Чак. Тоски, има една идея. Нещо като... идея, пардон, идея. Гледай са. Тоски, има една идея. Да загазиш, да загазиш. Добър ден, обаждаме се от къщата на Тошки, пардон, бюрото на Тошки и сега ще кажа един вид, но ще усиля музиката за... Защото е много тъп и по проста причина шмъркя. Много нищо. Оставам шмъркя и почвам с лица. Чакай много, почвам с лица. Иска да кажа, че всички гъжда назад да го пардон напред, но не е важно това. Важното е, че се вътре. Просто не е. Гледай са, ще кажем търпите се. Ботърския пазар застрява цигани. Важното е, че това не е виц, а го прочетох в случаите напред. Полицайни за копчерка пияния шофьор в Валентина Тарасов, но не е най-важно това. Защо ме се две? Както е, не знам да ме интересно. Тук в Тошки и си аз няма проблеми и това е. Какво е бе? Трябва от Тушки до град. Да, тук ми беше. Имаш... Лиса, добър ден тук сме от програмата Юрат, казвам го вече след трети път, не за го запомните, а просто отива си го. Ако имате до себе си химикал или той си плати да поздравя, плащането ме това, че ме снима. Не мога да сетя, много как е да отделя въпрос. Имам един приятел, например,
Сашко се казва този бенефит и не ме отиде с отбавя на самодух. Но важно е, че Ракитя ще надури него. Нищо, както и да е, важното е. Точно и да не правиш мунта. Това беше измислено казал. Нищо не мисля, аз не мога да мисля. Както е. Може преди България, предлагам да спреш за малко, че поръч полицията и една платена реклама. Кой бе трябвало от сутрин дължа? Ако кажеш, че Собник е тук, аз също мога да бъде тук. И най-важното е това, една стабилния бич, пардон, искам тогава да пишеш. И си смееш, но най-важното е, че знаеш, точно казахте, за тази улица мисля, че е добре камера. Пардон, улица. Трябва да се бъде авайсте. Една важно тези. Това не е почета да ми се много обичашното една почета да се едва. Ето, я ти да казах, аз се играм и съм правил ето. Вижте, трябва да запълням, че въпросът се засега дълбоко сърдечно. Трябва да се върнем на въпроса за Сашо. Спомням, че целевите положения, интимни връзки, колкото е, преди много се върнах на него към, да се скажа по въпроса. Но, най-важното е... Това е най-важното. Да си го припомня. Ти какво искаш да го бутам ли? Поверата. Чукаме се здраво от една платена реклама, става само платените реклами, много на интерес се върху. Използва и за... Използвайте за почивак и за... Аз повикам, че тук студенти скоро... Чакай малко, пауза! Не съм малък, Елия. Не съм, това не става толкова, че много важно е, че